Здравейте на всички! Искам да покажа този кладенец. Водата се изчисти в кладенеца. Влиза много вода. Ето в момента е източила кладенеца и тази вода, която влиза, е само която влиза от дамарите. Тук става навсякъде гъл. Така. Ето човека с какво е проверил. С това нещо е проверил. Стигнал е до водата, извикани. Ето му другата кофа, която е с дълга трава, която е сложил човека. Проверил е. И ние дойдохме, изкопахме го. И има страшно много вода този кладенец. Който има интерес, може да се свържи с нас на 089 200 31 66. Почти 3 метра воден стълб. И шурти много здраво водата. Много